Така, от тук може да се запази часа, да запази услугата и се вижда как излиза тук новата. И пак по аналогичен начин, редакция, детайли и изтриване. И последното е за клиентите по абсолютно същия начин, няма нужда да го демонстрирам. И сега, ако искаме, примерно да създадем нов профил на клиент. Това е по стандартна регистрация, тук е по същия начин, началния екран. Но ако запише час, ще вкарат през логин секцията, ако нямаме профил, може да се регистрираме. В случая ще се регистрирам. Дам нов профил, примерно тестов. Модерна теплица. Тест. И първото случай трябва да сложим 8 символа, цифри, голям, малък символ и специален символ. На случая създаде нов профил и тук е малко по-различно. Тук може да запишем час, да видим мои часове, услуги и профил. Ако нямаме нищо, не изкарва нищо. С това всичките описани услуги, ето го и нашия тест. И примерно, ако искаме да се направим дамско постригване с новия фризьор, той работи само в понеделник и петък, така че тук ще ни излиза спрямо графика му. Ако пробваме някоя друга дата, няма да ни излиза нищо. А спрямо графика му ще сложим в 1 часа. И ето го, тук е записания час. И можем да го отменим, ако желаем. След като премине самия час, тук вместо отмени ще ни излиза менюто да оставим ревю. И можем да забележим, че на 7.7 при Петър Петров този час го няма в момента тук. Не може да запишем отново часа в същия таймслот. И това е тестов профил. Това е за тестовия профил. Това е за клиентския профил общо взето. И последния е фризьорския. Да, така беше. И пак е по същия на началната страница. В моите записи виждаме тестов профил дамско постригване от 1 часа. Моята статистика, тук се изобразява какво имаме. И ревютата, но в случая нямаме нови ревюта. Но статистиката тя може да се филтрира по период, примерно ако сложим от следващите дати, няма да не излезе нищо. То подразбрането го задава с all time. И това е всичко.